Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрилото ZOMBG и промокодът HEX за отстъпки в DESKTOP.BG. Също така днес от 16.00 съм нажил във Facebook страницата ми, където ще играем GTA 5 Roleplay. Така че линк към нея ще може да откриете долу в описанието, идвайте и да се забавляваме. А сега, приятно гледане! Астронавт! Искаш ли астронавт? Айде астронавт! Айде! Даже няма да си харча и това! Чакай, имам идея! Аз ще направя астронавта, ти направи космически кораб до него. Някакъв малък космически ракета ще направя! Брат, стига бе! Ракета! Това трябва да е реално, не нереално! А, моля ти се, не го прави много голям. Така. Окей, аз ще се погрижа сега за тази ракета. Трябва ми червено за нагоре. Мале, осъзнаваш ли колко ще ми е трудно да я направя, човек? Аз опитвам да измисля нещо дизайнерско, яко да не е много функционално, но да изглежда функционално. 1, 2, 3, 4. Нека има обаче център, 5. 2, 3, сега надолу, още надолу и още надолу, така, идеално си пасна, добре, надолу, чакай, и още свят. Надолу, мисля, че ще се справя много добре с ракетата, пък нека видим. Не гледай астронавта, докато не го направя до край. Добре, споко, няма да гледам. Ще бъде ужасен сигурно, нали? Предполагам. Не му седи добре, бе. Брат, не искам да се проваляш. Разчитам на теб. Шадле Хекса изсъхни, Шадле Хекса е глобули. Така. А, ние сме на Луната ли, бе? Ами, аз не знам къде сме. Се тая. Както ти казах, не го прави много голям. Че времето ни е малко. Сега някой, който е правил 1000 ракети, ще ги направи. Ще я направи 100 пъти по-готино от моята ракета, ама какво да направя? Не знаеш дали ще има ракети въобще. По принцип, да. Така че. Тъй, аз съм почти готов с нашата ракета. Така, чудно. Опага. Не стана кой знае колко голямо, но няма значение. Отгоре мога да добавя една ограда. Знамето с какъв материал да го направя, което. Ох, то не ми позволява, защо не ми позволява? Добре, ето това ще ми позволи. И най-отгоре, ето такова, за да е още по-тънко. Опа, идеално. Предлагам да направя и един прозорец, ето тук. Така, като вътре ще вкараме някаква техника. Като например, това е достатъчно. Направи му скафандъра, не чакай, иди. Така, така. И естествено, една пръчка за управление. Сложим сега стъкло. Това мисля, че трябва да го вдигна малко. Ето така, защото иначе е някакво много нисичко. Да, така определено е по-добре. Оп. Добре. Тук 3. Чай сега да ги прекопирам. Така. Стана идеално. Като имам една идея за отдолу. Само не знам как ще се получи. Не. Също с май така ще бъде най-добре да го оставя. Я да видим. Така. Не ще се получи идеята ми. Все едно е тръгнала да излита или някакво обратното. Стой. Ето така.
Добре, супер. Я да видим сега как ще се получи работата. Пляс! А! Добре! Стана супер! Смятам да добавя малко бяло. Опа! Ето такова. По нашата ракета. Оп! Само дали ще ми стигне време да я докраса цялата. Надявам се да стане. Монстър е малко помощ, ако си готов. Да, скафандъра ми помогнеш за него. Не, аз ти говоря на мен да ми помогнеш. Как бе, скафандъра трябва да направиш? Аз трябва да го направя. Ми трябва да ми помогнеш с него тогава. Ми ние няма да стигнем официално. Чакай. Аз искам ракетата ни да бъде яка. Той астронавта трябва да бъде яко по принцип, де, но... Една минута! Брат, помощ! Мале! Това е много голямо! Хора! Времето ми стича! Последен детайл! Оп! Добре! Ето тук само остана. Така, направи ли го? Не. Брат! Българското знаме, що за астронавт? Трябва ми стъкло по-скоро, няма значение. Късно е малко. Чакай, никога не е късно. Стой. Ето така ще го облицовам. Да се изпусна едно място. Да, знам, стой! Не ме шашкай! Добре. Ох, брат, много обичаш да ме паникьосваш. Ето то, ето тук като гледаш супер яко. О, майко мила, ето това е астронавт, брат. Това по-скоро е друидче, или аз не знам какво. Това ли е, което си мисля? Мхм. Репорт? Не, няма да го репортвам, защото не е направено, де. Зомби астронавт. Без лице, без нищо. А, сериозно, тежък репорт. Астронавт без скафандър. Това е яко. Ето го и нашето. Българското знаме, ракетката си е топ. Имаме епик, гуд, повечето не им хареса. Това е отвратително, това би дори не би, окей, дори не би да дал ужас. Това тук е добра идея, ма е лошо направено. Астронавт с... Това на коя държава трябва да е знамето? Америка? Моля! И тук още трол нещо спечели. Ние сме на второ място. Може да го зачитаме като победа, тъй като това е подигравка. Ако не се сещате какво е... цензурно е. Абе, тръгнали сме на тема извънземни и такива космически неща. Няма, да направим извънземно. Как си извънземно? Добре, какво искаш да направим? Нищо. Али извънземно. Така, правим извънземно. Така, чакай сега. Да сменим по-напоя. Направим две извънземни, две различни извънземни. Не, целта е едно. Направи кораба ти, направи кораб бързо. Някакъв малък среден кораб. Знаеш какво, пиксел арт? Направи пиксел арт кораб, бързо. Сетих се за едно пиксел арт извънземно. Аз като мисля за извънземно, мисля за Гидора. Друго не мисля, честно казвам. Така. Ще трябва тежко да ми помогнеш обаче. Другия път трябва да се съобразяваш с това, където аз го почвам. Опа! Това е. Чакай, сега ще помогна се. Това ще му бъде тялото. 4 минути. Добре, хора, ще се поправим. Не се притеснявайте. Започвам очите, тъй като те са най-важни за извънземното. Оп. Така. Ето ти едни извънземни очи. Сега правя малко разстояние. Така. Добре, корабът ми е готов. Давай сега, хелп. Отворим му тялото. Стой само на секунда, дай. Сети се за едно друго важно нещо. 3 минути. Ей, аз съм му изкривил очите. Демит. Как не съм ги оцелил.
Нищо. Няма значение. Бързо. Така. Тъй. Монстър е. Добре, сега идвам, Къде си? Ето тук. И каква ти е целта? Ами, извънземно, брат. Просто малко не му направих центъра хубаво на... А ти ще го вдубна в земята. Не съм го вдубнал. Стой. Помоги! Ей, това дето е... Тука го запълвай, дето съм го заоградил. Аз ще го оформя. Давай, ти запълвай. Запълвай като чупиш. Не чупи само. Две минути. Давай, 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 давай. Ще стигнем, ще стигнем. Оп, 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 малек, тежка работа. Бой, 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 бой. Така, като тук главата малко му куца, сега ще я поправим. Добре. Тялото му горе долу, трябва краката да му големи малко. Две минути. Хора, няма да гледам дали е симетрично или не, просто трябва да го направим. Просто така, да го правим или не. Аз ще отида да направя нещо друго, за да заприча нещо. Ръце трябва да му направя, стой. Ето това ще му бъдат ръцете. Така. Добре, едната е готова ръчичка. Другата ми няма да се стара да бъдат еднакви, защото то няма шанс да ги направя еднакви. Със сигурност обаче не е и така. Тъй може би. Добре. Монстър, не беше нужно цялото да го запълваш с черно между другото. Не го запълва. Брат, така е много поят. Добре, ще му добави още нюанси на зеленкото. Оп. Ето така, тук. Така. Трябва ни бяло за очите обаче. Монстър, добави още детайли. Късно е, брат. Нямам време за детайли. Давай. Така. А всъщност това око, това око ще му го направя също, защото така стана яко. Ето така някакво. Още зелено, по-различно да му добавим тук нагоре, за да не е чак толкова еднакво. Супер. Така. Надявам се. Тази страна ще му бъде по-тъмната. 15 секунди. Я да видим. Ами... Мале, това ако не го спечелим, хора, не знам. Смисъл, много просто, но много яко. Я да видим останалите. Не виждам нищо. Това е циклоп. Не виждам. По-добре, че не го виждаш. Ужас. Шарековци. Да, шарековци. Този космически кораб е много як, между другото. Ето го! И нашето! Нека видим как ще гласуват хората. Всички държат супер пуп, защо? Какво не им хареса? Това прилича на магаре между другото. Хора, не ме интересува на кое място ще завършим, вие ще видите това извънземно. Защото стана брутално. За 7 минути успяхте да измислите почти 3 еднакви постройки. Браво, оригинални сте. Добре, добре, идеята тук е много яка. Извънземно на компютър. Окей. Мачкай! Йес! Добре, макар и с малко предина, първото място, хора, е наше. Много ме кефи. Вау, не мога да повярвам как това първото не спечели. За жалост, има хора, които просто тролват. Надявам се обаче и двете постройки да са ви харесали. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!